Часът на новините. Новините от нашия град, нашия квартал и нашата улица. През погледа на репортерите от Пловдивската телевизия. Събития и човешки съдби. Вижте ги. Сега. Здравейте, пловдивчани! Вие сте с добрите и лошите новини от днес, 29 януари. Вие сте с новините, които си заслужава да видите. Кметът Костадин Димитров посрещна днес в общината волейболните шампионки от Марица Пловдив, които в събота спечелиха своята девета купа на България след успеха срещу ЦСКА в финала в София. Радостни сме, че отново донесохме купата в Пловдив. Аз също съм бил спортист и знам колко усилия коства всичко това. Пловдив се гордее с вас и ние като общинско ръководство сме готови да ви помагаме. Можете да разчитате на нас. Вие се превръщате в легенда. Легенда, която благодарение на вашите усилия, общински средства и бизнес компании, които ви подкрепя, се получава това, което е в момента. Страхотни сте и ви пожелавам успех, каза кметът на Пловдив Костадин Димитров, още по темата по-късно в емисията. Днес отбелязахме 90 годишнината от рождението на легендарния пловдивски футболист Тодор Диев. Пловдивчани бяха неговата енергия и физическа сила. Как е поддържал такава форма, питат се и днес неговите почитатели, след като в онези времена не е имало стимуланти. Атанаска Адамова даде ключ към въпроса. И аз имам спомени, тук където е централна гара, транспортна болница, но имаше една стъпкарница. И там ние като деца се събирахме и той идваше в тази стъпкарница, за да пие боза. И ние го закачахме, ние сме викаме от лохото, ние сме приятели, хайди на боза. Ето това е човекът, който се отнасяше много внимателно с нас, с децата, независимо от кой отбор. И като си спомням какви приказки се изумаха, а той много обичаше боза и имаше една сервитерка, една хубава, разкошна жена. Тя като го види, айде и бозата ти е готова. И ето хубави спомени за онези минали години, за онези спортисти, които спортуваха, наистина бяха истински. Студентите по държавна поръчка се освобождават от семестриални такси. От такса се освобождават и докторантите. Това съобщи и премиерът Николай Денков на брифинг в Министерски съвет. Става дума за 190 000 студенти. Основната цел е да подобрим достъпа до тези студенти, които идват от по-ниски социални слоеве, от малки населени места, които все още имат затруднения, като част от разговора беше, че тези мерки трябва да бъдат допълнени от мерки за още по-стриктно спазване на критериите за качество. Основното е да сме сигурни, че няма умно дете, младеж в България, който иска да учи в университета и не може да го направи, защото трябва да плаща такси, посочи министър-председателят. Денков уточни, че средствата са осигурени от втория семестър на тази академична година и съответно са осигурени и за първия семестър на следващата година, 2024-2025. Средствата ще дойдат от държавния бюджет. Пешеходка бе ранена при пътно произшествие в събота по обяд в Пловдив. Според първоначалните данни, жената била блъсната от лек автомобил Peugeot, докато пресичала на пешеходна пътека на кръстовището между улица Стефан Стамболов и улица Славееви гори. След оказана медицинска помощ е освободена за домашно лечение с счупена ръка. Колата управлявал 59 годишен мъж. Пробите му за употреба на алкохол и наркотични вещества са отрицателни. За няколко часа криминалисти от пето районно управление разкриха автор на кражба. Работата им започна в неделя, когато пловдивчанка се оплакава, че са задигнати два велосипеда, ползвани от семейството й. По данни на потърпевшата, посегателството станало в периода от 24 януари от междуетажна площадка в жилищен блок в район Тракия, където превозните средства били оставени. При предприятите оперативни и издирвателни действия още същия ден е задържан извършителят, 42 годишен познайник на полицията. Намерени и иззети са и откраднатите от него велосипеди. Скрупна сума била измамена по телефона възрастна жена от Карлово. Потърпевшата е на около 80 години, а според предварителната информация и е предложен сценарият за спешна операция на близък човек. В събота следобед пенсионерката получила съобщение по телефона от мним лекар,
Нейна приятелка е прията в болница с чупен крак и веднага трябва да й се поставят 3 златни пирона на висока цена. Междувременно в слушалката се чувал и плачещ женски глас с молби за помощ. Повече от 40 минути извършителите държали жертвата си на отворената телефонна линия, докато я убедят да събере наличните си пари и да ги предаде на техен пратеник. Следвайки инструкциите им, възрастната Карловка подготвила сумата и я връчила, наявил се пред дома и млад мъж, който се представил за служител на здравната каса. Същата вечер роднините й разбрали за случилото се и веднага подали сигнал в районното управление, където са предприети активни действия за разкриване на авторите на престъплението. Защо тепетата светят като коледни лъхи по цели нощи, питат наши зрители. На кого светят лампите на Бунарджика и на Джентема? Цяла нощ светят постоянно. Аз съм нощно време на работа. От 6 до 6 светят. Издане, ако не са 50-100 лампи са, по киловат да не знам колко прави. Та ти нямаш пари за телевизията за тока. Просто да обърнат внимание. В интернет стартира подписка за преиграването на финалния матч за волейболната купа. Припомняме, че Пловдивската Марица победи ЦСКА, заслужено според специалистите. Има обаче една смущаваща подробност. Маричанки са били облечени в жълто и синьо, което си е пълна провокация, а срещу тях противникът е бил в червено. Маричанки са обяснили, че те играят с тези цветове от преди войната, но тъй като става дума за деликатен проблем, както и при момчето от корицата на Аз съм българче, извинение не може да има. Само преиграване и то с нови неутрални екипи, никакви отстъпки на нацистите. Община Пловдив и Регионален археологически музей Пловдив имат удоволствието да ви поканят на откриването на нова временна изложба с заглавие Библиотека Борис Дякович. История в документи и образи. Събитието ще се състои на 30 януари, вторник от 11 часа в сградата на Регионален археологически музей Пловдив на площад Съединение номер 1. Вероятно малко хора знаят, че към Регионален археологически музей Пловдив функционира библиотека за специализирана археологическа литература, достъпна за всеки. Тя носи името на Борис Дякович 1868-1937 година. Виден пловдивски учен, на който днес дължим съществуването на както археологическия музей, така и на Народната библиотека под тепетата. Изложбата проследява историята на библиотеката от идеята на нейното създаване през 1879 година до последните обновления, извършени през тази година, които ще бъдат представени пред широката публика. Съюза на репресираните от комунистическия терор в Пловдив с председател Атанас Узунов отправя покана към пловдивчани да почитат паметта на хилядите знайни и незнайни жертви, загинали в борбата срещу терора на тоталитарната власт на 1 февруари, четвъртък от 12 часа пред паметника свидетелят на площад Стефан Стамболов. След словото на Атанас Узунов ще бъдат положени венци и цветя. Паметникът свидетелят, дело на скулптора Георги Иванов Жорж Трак, бе издигнат през 2005 година. Датата 1 февруари е свързана с събития, случили се през 1945 година, когато са изпълнени смъртните присъди на бившите регенти, дворцови съветници, министри и народни представители от 25-то Народно събрание. Датата 1 февруари се чества за първи път през 2011 година, когато е утвърдена с решение на Министерски съвет като официален ден за признателност и почит към жертвите на комунистическия режим. Това става по предложение на президентите на Република България доктор Желю Желев и Петър Стоянов, които възприемат идеята за това от политическия емигрант, общественик и филантроп Дими Паница. Вие сте с новините, които си заслужава да видите. Такива бяха новините днес. Можете да гледате програмата ни в интернет, излъчваме в Twitch TV, както и на страницата ни в Facebook. Следете и канала ни в YouTube по TV Тракия.